Добре, аз рисувам в момента тук. Да, имам рожден ден, да? като долу София ще почерпа, защото сега съм на Варна. А? Ами ще празнувам. Тесен кръг. Е. Мина времето на купоните. Големите. Признавам, че за първи път имам удоволствие да рисувам навънка. До сега се съм рисувал на затворени пространства, но от тази година, края на 2009-та, е начало на нов период. Под черницата атмосферата е много приятна, особено с тези камбанки, които дрънкат с метални звънчета наляво и надясно. И човек някакси се чувства... Смятам, че всяко едно нещо, което е направено с някаква лекота, прави впечатление на хората и те го оценяват. Сега ще направим един експеримент. Нещо, което до сега не е правено. Жика? Аз като Франк Синатра, като пее My Way, и вика Стиви! И аз Жика. Okay. Стиви! Гледай сега, какво ще направим. Така. Картини и близнаци. Как ти е удобно да... Така, а сега е на тая. Няма са, ще са разнояични. Защото всеки си носи някаква негова ДНК. Е, това е ДНК-то. На тая е така. Ти отворили някоя друга бича? Така. Аз мисля, че са готови. И аз така си мисля. Ето. Напротив, те не само не ме разсейват, но ни дават енергия, хората. Още повече в колективния труд има огромен заряд, който може да бъде проявен. Мозъчният тръст, нали, няколко мозъка, няколко идеи, вложени в платното, при всички положения обогатяват нещата, вместо да ги развалят.
Не е движението на въздуха, движението на ръката. Так, гледам много-много да не я духа вятъра. Общо, дето така е мисъл в действие. Ако можем да кажем, че вятъра е мисъл в действие, значи и вятъра помага. Но може би ти е направо впечатление, че с едната ръка придържам платното, защото тук на крана го духа много вятър, паза се от вятъра, а с другата вече изразяваме някакви мисли в движение. Това е само това, което се получава и така го следа в движение, нямам предварителна представа за нещата. Важно това става, важното е бързо да става. Okay.